Йоло, посрещата кучетата. Жируе. Дойдохме си на Елена. Вчера щяхме да идваме тук да помагаме през уикенда на дядо да събира гроздето да го прави на вино. Важда му с нощи, дядо, тръгваме. Аз обрах, вика, всичкото грозде. 300 кг грозде е обрал. Въобще нищо няма за мене. Има някоя чепчица, е така останала. Няма нищо. И сега вика, не мога да ходя, едва вървя. Не си добре? Обрал и го съмлял. Ай, съмлял? И съмлял. И кога успя? И го направил на вино. С всичките поправки. Но не е само да го набереш. Сума и уреда си, какво се прави? Той, и къде си го стал? Е, аз съм правил, правил съм. Ай, той е стълба, поне да се качвам. Да бира. Той е уреда. Его, его, хубав уред. Тук слагаш чепките и въртиш. Оп. То няма да се види на камерата колко пчели има. И ти грабиш, викаш от касетките с пчелите и те та жилят и грабиш. Ти грабя какво да правя? Какво да грабя? Ръкавици, бе. И ще чакам да помагаш. Ти те е страх от пчелата. А, да, бе. От пчела как ще ме страха? Аз може да го жилнат. Найчо, ще жилнат пчелите, брат. Ще береш. Ти не можеш откъсваш и избягаш. Няма, бе. Къде ще избягам? Говори фани чепката е там, хайде. Говори фани чепката. Ама какво да я правя къде хвана? Добре. Е, че тя е плана с пчели, как да я хвана? Погледи. Вчера в касетите и тъй роя. Не мой, бъркам. Е, аз ще бъркам с такова, аз те с ръце работя. Като ме нажилят. Чакай с краката ти ще дожилят, бе. Чай да се кача тук. Я не е костат. Мале, пълно е с пчели. Два стършала, като се завъртява, ще ме изядат. Реку, майка ви ще е, бе. Тоз го жилнаха и излежда тук по лапата. Додей, като го жилнаха по лапата. И повече ни доде тук. Гуфи, къде са пчелите, бе, моите момче? Не, ето, бягай оттам. Бягай. То всичко беше пълно догоре. Всичките касетки. И още са дойде. Самичък, ще кажеш, че ние нямаше да си идваме, ти помогнем. Ние го дай резултата. Щяхме да си говорим, да си берем. Гувка, какво правиш ти? Какво правиш ти? Здравей, Гуфи. Дядо, много си го ушишкал. Къде е грозото? Къде си го съм дал? Бидоните ли е вече? Я да видя. Какво става тук? Уха, компоти колко ти искаш? За хората, дето не знае, дядо слага камъка, защото иначе набъбва и става леща. Нищо за урало. Чай, ще падне камък. Ама... Майка му да и... Какво трябва? Ама то има още и тук, трите бидона, не бе? Виж как? 200 кила. 300, 400. Как 400? Е, че 200 кила и плюс. Не бас. Ти 120. Ама кой ще го пи той вино? Не знам. Ти. Ето, хайде. Тук уредите не са мери. Там. Сердиски селец. Уреди вика. Това е чашка и шенца, бе. Сердиски селец. И тако с дрожди се слага. И с сайто с уред са мери за гарността. Сайто и нещо. Ето, той в ракията го слагаме. Мери са за гарността. Чето си тенчова беше го пълня. Шишета. Ето като с ракия дядо ми е направил, като съм се родил и вика за сватбата. На 24 години. Що трябва да ги къпя? Колко? 50 кг ли е така? А, 50 глупост. Тя само едната да мъжа на 25, бе. Е, мчето много ракия, бе. Ще ги къпиш. Баба ми се дойде от Турция днеска и ходихме да я търсим, не можахме да я намерим. Обикаляхме целия град тук в Елена. Най-накрая намерихме, седнахме да хапнем. И сега ще отидем да я заведем до Раевци, защото тя не е ходила до Раевци сигурно 15 години. И под Раевци имам предвид новото име Раевци. Това е, показвал съм го неведнъж с скулптурите. Страхотно място, аз се поразходям. Обаче едно чувство в мене напира, че ми се играе лол. Вчера и днеска не съм играл много. И направо е като някакъв наркотик. Бах ти ужаса. Дойдохме до Раевци, ето го тук е паметника на Вълчан войвода, супер е. Ето е и баба. Ето. Баба от Турция. Здравейте! Много ми е хубаво тук. Тук мога да идвам постоянно. Когато да ми кажат, мога и сега се върна до Елена, някой ми каже, айде до Раевци, аз пак ще дойда, защото е супер. Тая плоча тук, тя прече малко на летящия това нещо, всъщност идва от... бяха ми казали, че това е малък вид на това, което са намерили в Царичина, както знаете, в дупката, където са копали, където има много... Там има много разкопки, има конспирации с извънземни, с всякакви такива неща. Какво са намерили? Това е малък вид на това, което са намерили там. Тук е направено отделно тези камъни, които са на Стоунхендж, приличат на Стоунхендж, само че е български Стоунхендж. Има много хубави цитати на всичките камъни. Много ми харесва тук. А пък и дори да ги няма всичките тези неща, много обичам това село. Още преди да стане толкова известно, още преди да има толкова много хора, ние тук с дядо си идвахме. И беше супер.
Мале, беше пълно на раевци, направо беше, все едно съм в София на центъра. Някой път някакви неща ми правят така впечатление. Видях супер много хора, че отиват там, но забелязах дори на Рилските езера, повечето хора не отиват за чувството. Да, и аз снимам клипове, да, и аз съм си правил снимки, но повечето хора отиват специфично за снимката, за да може после да се похвалят и да я качат във Facebook, в Instagram. Никой не отива за самото чувство. И сега ще питате как го разбрат и ти нали го правиш, да, ама то просто се личи при някои хора. В смисъл, ако нямат телефони, надали ще отидат там, което на мен лично не ми пречи, но губят наистина много. От това да отидеш там, да го усетиш, страхотно енергично място е на раевци. В смисъл, всеки сам се решава за себе си, ако това име е супер на хората, нямам нищо против. Просто смятам, че ако се опитат да се усетят момента, да усетят цялото чувство на раевци, коренна разлика и коренен опит ще имат в това да посещават такива места. Между другото, много се радвам, че съм си тук в градинката. Ето, опа, супер, леко е облачно. Мале, перфектно, така ми се доспа. Е, сега така хубаво си поспя. Много си е хубаво на Елена. Едно такова спокойствие. Няма го постоянния шум в София, който е от коли и от всичко. Все едно не съм си тръгвал. Е, сега ние си тръгнахме края на август. Все едно не съм си ходил. То не че е минало много време, де. Значи събуждам се. Имам чувство, че още сънувам. Тук е трите кучета и котката там. Какво се случва тук? Странна работа. Ох, че хубаво поспа. Ох, че хубаво се спи тук. Ау! Най-то ли? Едно парче саламец и ще го режа на пеш. И най-чо как ма издебна от ръката ми. Дръм! А, ти си му дал? Не, сама го е от ръката ми. Най-то? Най-то? Най-то що крадеш? Защо крадеш? А? Който има TikTok знае, обаче последно време, сега почнах пак да си го отварям. А, между другото, баннаха ме от TikTok. 150 000 фолуара на вятър отиха, но не съм се подразвал. Никога не съм го имал за нещо специално, той е умрял от TikTok. Направих си нов акаунт и сега ми се набила тая песничка с тортинетката Емили Агентката. А, бе, да е. Куколките да е. Тоест, откъде го намериха, постоянно по телевизията, постоянно в TikTok. Направо ми писна да го гледам и да го слушам. Голям ужас. Направо. Бах ти маймуната! Голям кеф! Отивам да потренирам горе на къщата малко. Подготвям се за декември месец, както споменах в предишните клипове. Ще ходя на състезание в Холандия. То са батали, най-големия гатеринг. Взех си вече билет, всичко е точно, уредено. Всеки път е така, си вземам и както и за Русия. Взех си всичко, беше готово, трябваше да леча. И 3 седмици преди да леча започнаха война. При това с COVID. Сега ако пак ми се прецака пътуването, повече няма да си вземам билет за никъде, докато не свърши всичката тая шитня в целия свят. С войни, с всичко. Днеска жената е рожденичка. Кажете и честит рожден ден, да е жива и здрава и много да ме слуша. Да, пак си като краварка. Ето я Бороянка, дето пак съм насра в колата ми. Ей го Ивчо, дето пак съм насра в колата ми и сега ще трябва да пера седалките. Много ми е хубаво тук, бе! Много обичам есенното време тук, така. Има всякакви цветове по дърветата, на всяка едни жълто, червени, зелени. Абе, много яко, дори днес като се пътувахме, есента е много цветен сезон. Ето, перфектно. Я кажете, искам да измисля име за къщата, обаче не мога да я измисля. Куция Нерес е механата в нас, където имам механа. Аз всъщност май не съм ви водил там. Не, бе, трябва сме снимали клипове там. Да еба му хата ти, да еба. Обаче тук не мога да му измисля име. Стария орех. Да, тук има орех. Или това е тъпо име. Я пишете долу в коментарите. Мамка! Та ще много пие, много се бие. Не, не, ай то! Ай, танцувам сега! Ай! Скача ми! Скача ми! Скача ми! Пешо, ти какво правиш тук? Мале, в нас е джунгла, зоопарк, разбирате ли? Това са трите животни, където имаме. Обаче, може са малко мизерни, особено те да живеят отвън, обаче е много приятно. Тя Боряна и без това чисти всеки ден, така че бал съм го. Ей! Леглювци! Дядо 2023-та пращат хора към Марс. Да те качвам на кораба за Марс, дядо 2023-та, Елон Мъск. Не, трябва да качиш някой хубава булка с мене.
То с мъс да се държи парите да се ги завари. Бира няма да има, няма може да пиеш. Той завари там, бе. За, ще отиде, бе. Бира няма. Какво ще правиш там? Пясък ще хрупвам пясък.